Къде ще спят децата? Ще има ли ръководители през цялото време? Има ли и други деца като тях? Какви активности ще имат през деня? Това са част от въпросите, които родителите ни задават преди да запишат децата си на лагер. Нека видим как протича един лагерен ден, за да намерим отговори на тези въпроси. Часът е 8, а в лагерът е тихо. Всички са по леглата. Ръководителите събуждат децата. Време е за сутрешен туалет. Всички се строяват и денят започва с сутрешна физзарядка. След това в 8:30 имаме закуска. След нея се отправяме към исторически парк. Посещението ни е свързано с античността и влизаме в ролята на тракийски войни, като участваме в тракийски спортни игри. Разглеждаме тракийски гробници, дворец и храма на богинята Кибела. Става време за обяд. Хапваме вкусна храна, приготвена от нашите готвачи. След обед се отправяме към съседно село, където ще посетим овцеферма Аваси, за да се запознаем с начина, по който се гледат животните и как се произвежда истинското българско кисело мляко, сирене и кашкавал. Връщаме се в юртовия лагер, имаме вечер на таланта, правим барбекю и се зареждаме с енергия край лагерния огън. Ако това, което видяхте, ви хареса, то изберете дата и запишете вашето дете.